200% повече нелегални цигари са задържали митническите служители на Капитан Андреево през миналата година за сравнение с 22-а. Това отчитат от агенция Митници. Количеството за цялата страна е близо 100 милиона къса цигари, което е с 130% повече за сравнение с предходната година. Димитър Иванов е в един от складовете, в които се съхраняват цигарите и ще ни разкаже за най-интересните методи за прекарването им през граница. Здравей, Митко! Здравейте от един от складовете на агенция Митници край Капитан Андреево. Тук се съхранява само една много малка част от всички тези близо 30 милиона цигари, иззети през миналата година на Капитан Андреево. Действително митниците имат с какво да се похвалят. Георги Господинов, който е началник на митническия пункт, това е огромно увеличение на задържаните цигари, обаче има ли промяна в начина, по който те се прекарват през границата? Бяхме свикнали на времето пълни тирове с цигари, сега май не е точно така. Здравейте! Здравейте, добър ден! Статистиката, която казахте, е вярна. Да, почти 20, малко над 28 милиона къса цигари са били задържани през тази година, докато през миналата година бяхме задържали недекларирани цигари над 10 милиона и половина. Има промяна, можем да кажем, че има промяна. Маршрута се остава същия от Турция за Западна Европа. България е транзитна страна и вече се укриват по-малки количества в специално изградени тайници или в стоката. Тоест вече не говорим за масово пренасене цели тирове с цигари, а много по-малки количества, но пък много по-често. Със сигурност станаха доста по-изобретателните трафикантите на този вид стока и организираните групи, които се занимават и по всякакъв начин се опитват да затруднят митническите служители в своите действия. Последните големи случаи, които бяха през декември месец, през който задържахме над 3 милиона къса контрабандни цигари, бяха именно такива. В един от случаите бяха в фабрично изработени врати, интериорни врати, талашите ни, при което се налагаше вратите да бъдат напълно разрязани, за да се установи на откритите цигари в тях. Това нашите зрители ще го видят и в видеото, което вие сте заснели тогава, но можем ли да твърдим, че тези врати са били произведени по този начин, а не са пригодени за тайници? Категорично са вложени технически средства и оборудване, което се използва при производството на врати. И е направено в такава фабрика, тъй като те бяха изработени по специален начин и не се установяваше, че има някаква външна намеса. Тоест, това не се виждаше по никакъв начин с просто око. Как тогава се стига до разкриването на тези случаи? Няколко са начините. Доста сме говорили за метода анализ на риска. Това е получена рискова информация на централно ниво, обмен с чужди служби, но и селекция на трасе на база опита на колегите, които по дестинация, комуникация с водача, дали е присъствал при натоварването, фабриката, от която е натоварвал, правят селекция за щателни митнически проверки. Като казахме, че по-малки количества, но пък по-често, това означава ли, че отново има активиране на куфърни търговци, както преди години, или по-скоро става въпрос за хора, които се опитват за себе си да пренесат в по-малките количества? За какви количества всъщност говорим? По отношение на куфърната търговия, на пътническия трафик, можем да кажем, че тенденцията и тази година се запазва. Българските граждани, които се занимават с тази дейност, са изключително малко. За миналото година имаме около 3200 административно-наказателни преписки, като 2700 са за цигари и само 300 от тези са на български граждани. Тенденцията е лица, които са с произход Турция, живеят в Западна Европа, като се прибират за мюсюлмански и други празници, да пренасят между 10 и 20 картона цигари. Тоест говорим за така наречените гастарбайтери. Категорично да, гастарбайтерите са основните лица, които пренасят акцизни стоки по време на преминаването си. Може ли да се твърди, че те не знаят какви са разпоредбите? Да припомним, че всъщност имаме право само две кутии цигари на човек да внесем в България от Турция. Или по-скоро се опитват да минат между капките, както се казва? Вероятно има и двата случая. В по-голямата част лицата знаят какви са установените норми. Включително се правят кампании съвместно с турската страна по време на засиления трафик да бъдат уведомявани какви са количествата. Да, някои се опитват да ни кажат, че не са знаели какви са нормите, но въпреки това, това е нарушение на закона и когато се констатира, следва да предприемем нашите действия. Какви са всъщност вашите действия? Да припомним каква е санкцията, ако влезем в България с повече цигари от това, което ни е разрешено. Ако не бъдат декорирани по надлежния ред, се съставя акт за митническо нарушение, като там е предвидена глоба от 200 до 250% върху продажната цена на цигарите.
и съответно вече когато имаме данни за престъпление, се образува досъдебно производство. Тоест, ако трябва да бъдем максимално ясни, ако да речем влезе някой с два стека цигари вместо с двете разрешени кутии, които са на стойност около 100 лева, освен че ще му бъдат взети тези два стека, той ще има и глоба колко? От 200 до 250%, съответно, ако продажната цена на цигарите е 100 лева, глобата ще бъде между 200 и 250 лева. И тези случаи не са никак малко? Не са малко, както ви казах, около 2000, малко над 2700 случаи имаме за миналата година. А има ли промяна в другите места в страната, освен Капитан Андреево? Казахме, близо 100 милиона цигари са общо на територията на Агенция Митници. Над 95 милиона цигари са разкрити на цялата територия на Агенция Митници, като останалата част извън това, което е по турските граници, на вътрешни граници, изход от Република България в посока Западна Европа. Често се откриват и цигари с български акцизен бандерол. Това е свързано с тенденцията, че в Западна Европа стойността е много по-висока и, както ви казах, дори за цигарите от Турция ние сме транзитна страна. Но се изнасят и цигари от Република България в посока Западна Европа. От началото на тази година обаче и у нас акциза на цигарите се повишава. Това ще доведе до по-високи цени в магазините. Очаквате ли във връзка с това да се повишат опитите за контрабанда на по-евтини цигари от Турция към България, не само към Западна Европа? Категорично не очаквам, понеже нашите усилия са насочени в тази насока. Както ви уведомих, вече само 300 преписки са на български лица, като също е вероятно част от тези цигари също да са били предназначени за Западна Европа. Санкцията е доста тежка и много от хората, които са били залавени веднъж, вече отказват да се занимават с тази дейност. Добре, благодаря ви. Много успехи през тази година. Разбрахте, само на Капитан Андреево вместо 10 милиона през 22-30 милиона цигари през миналата година. Благодарим ти за тази информация, Димитър.